прогнозата ти за Хърватия и Испания. Испанците отново показаха силна игра, но все пак Хърватия, това е най-ключовия матч в групата ОСА. Ами струва ми се, че освен чисто футболните аспекти, тук има и онзи аспект с изхвърлянето на Италия. Така че според мен, не знам, зависи дали двата отбора ще се пуснат в такава игра. Преди 8 години видяхме, че два отбора се пуснаха в тази игра и схвърлиха италианците. Иначе чисто спортно-технически мисля, че Испания е по-добрият отбор, въпреки че хърватите играят така мъжки, хвърлят се, имат си собствен стил на игра. Според мен, ако се играе матча, Испания ще победи. Но ако матча завърши 2 на 2, за мен не се е играл или по-голямо равенство. Колкото и до италианците, ясно, че според мен те нямат право на грешка, така че Ирландия ще си го отнесе. Ами според мен победата ще бъде за Испания. До този момент показват може би най-добрия футбол на първенството, така че прогнозата е 2 на 0. Ми, надявам се наистина и двата отбора да се класират, защото за мен е всяко европейско и световно първенство е успешно, когато Италия и Франция отпадне. И в момента има такъв шанс италианският отбор да отпадне, така че това първенство за мен ще бъде голямо удовлетворение, ако италианският състав отпадне още в тази фаза. Значи преди четвъртфинал. Надявам се да завърши 2 на 2, да има повече голове, дай Боже поне една дуспа, за да бъде още по-интересно за всички фенове на футбола. Добре, омразната ти Италия играе срещу ирландците, които просто стягат багажа да ходят на плаж. Все пак няма ли да успее нещо и това? Може и да успее, ама ирландците винаги слагат прътове в колелата на повечето отбори. Дай Боже, този път да е на Италия. Другия матч, италианците са на косъм от отпадане. Играят с Ирландия, които не се борят за нищо, те просто ти отидат. На косъм от отпадане, обаче и на победа от класиране, така че победата до вечера ще им гарантира място в четвъртфиналите. Победа за Италия също, пак с 2 на 0. Фаворит ти за спечелването на титлата? Фаворит ти за титлата? Германия. Германия, въпреки че по-големия фаворит е Испания. Мисля, че моят фаворит си отпадна вече. И смятам, че в момента германците играят хубав футбол и като германската машина се задвижи, това означава, че под нея полуфинал или финал със сигурност ще играят. А защо руснаците, щом сте любимци, отпаднаха? Много ми харесваха какъв футбол играят. Победиха италианците преди европейското първенство с 3 на 0 и възлагах големи надежди, че ще играят финал.